терапията всъщност представлява транскраниална електростимулация и се провежда с уникална биометрична апаратура, която по своята същност представлява едно принципно ново решение в медицината, без да се използват лекарства. Ефектът е уникален, пак казвам, по своята същност, защото той първо, най-важното, е безвреден, общо признатия за лечение на много заболявания. По принципа, така доближава се до физиотерапията, без да е физиотерапия. И всъщност предизвиква стимулиране на ендорфинните структура на мозъка, бета-ендорфините, това всички знаем, хормона на щастието, така наречения, който по своята всъщност стимулира имунната система и защитните сили на организма. Това е най-общо казано с едно изречение – терапия, която позволява мозъка сам да излекува тялото. Тази апаратура, която е в нашия кабинет, е уникална в България, няма такава друга. Точно, те са няколко вида, няколко серии от един и същ апарат, които имат различни приставки и различни функции. Нашия апарат е единствен в България с приставка, която лекува и ушно-носогърлови болести, и най-вече неафосезнорна глухота и на шума в ушите. Би могло да се включат и остри отити, алергични ринити, всички тези остри състояния, при които е необходимо да се повиши имунитета, защитните сили на организма, и оттам нататък лечението се провежда от самото тяло, като самия организъм. Изключително много се използва в САЩ, в Русия, разбира се, много, и в последните години много навлезе и в Европейския съюз, а от може би 5-6 години започна и в България, има няколко центъра, които работят, и то с много добър успех, защото искам да ви кажа, че той не лекува само болни хора, използва се и при здрави хора, и най-вече при спортистите, които, когато се налага някакви бързи такива, нали, постижения да имат, а нямат време да тренират, се подлагат на този вид терапия и успяват да дадат повече от себе си. В тези терапията най-общо отстранява първопричината, не лекува самия симптом. Съвместима е, освен това, което е много важно, с лекарствата, които пациента приема в момента. Няма противопоказания и някакъв, така, как да кажа, конфликт между терапията и лечението, което пациента провежда за други болести. Успоредно с хроничните заболявания, които има пациента и които, разбира се, са показани за тези терапията. Не, тяхното лечение си продължава. След сеанса в кръвта и в ликвора неколкократно се увеличава съдържанието на този бета-ендорфин, което води до нормализира обмяната на веществата на ниво клетка и хормонален баланс, възстановява болните и повредените тъкани, и много, аз специално не съм го използвала за това, но много колегите ми имат много добър успех в заздравяващи рани. Много бързо заздравяват раните, когато се прилага това лечение. Нормализира кръвното, активира и модулира имунната система, което е едно от важните показания. Много се използва за болковите синдроми, както за хроничните, така и за острите, с изключително голям успех. Значи предимно дори се използва за болкови синдроми. Главоболията се повлияват перфектно от него. Примахва стреса, хроничната умора. Имам пациенти, които идват просто с стресирани, уморени, като им направим 10 сеанса и след това няколко месеца се чувстват бодри и тонизирани. Просто те са здрави хора, които идват да си възвърнат нормалния статус. Сега курса на лечение е между 10 и 15 процедури. Лекарът е този, който задължително се прави лекарски преглед първоначално, определя дължината на продължителността на сеанса, какъв да бъде силата на тока, всичко това е под лекарско наблюдение се прави, така че не всеки може да работи с тази апаратура, трябва да си лекар, трябва да си медик. Основните показания за приложение, на първо място ви казах главоболието, остри, подостри хронични болки, радикулити, остеохондроза, дископатии, мигрена, чудесно се повлияват. Хипертония в по-ранните стадии, кръвното се нормализира, заздравяване на рани, изгаряния, травми, неврологични заболявания след инсулт, множествена склероза, има някои пациенти в пристъп, които доста бързичко след това излизат от пристъпа, неврити, радикулити, изтръпване на крайниците. Акушеро-гинекологични заболявания също, макар че аз специално не съм пробвала, но специално те е дисминорея и разстройство на цикъла. И изключително добър успех при психиатричните заболявания, гранични състояния, страхови неврози, депресии,
неспокойни деца, между другото също е показан и за деца, но над 5 годишна възраст. И най-важното е при тях обаче да стоят, примерно половин час да стоят, да, защото все пак това са електроди, които не трябва да мърдат. И това, което ви казах, че този апарат има и специална приставка с аудиограма, с слушалки, която доктор Златев се занимава с тази част от лечението, лекува успешно шум в ушите и неврити. Сега, това са вече сериозни заболявания, които задължително трябва да се изключат преди да започне лечението на пациента. Гърчови състояния, епилепсии, травми, тумори на мозъка, менингити, заболявания на кръвта, тежки хипертонии, остри психични разстройства от рода на шизофрения и ендогенни депресии. Това са неща, които не бива, нали, да се пипат. Кардиостимулатори, ако имат, и такива исхимична болест на сърцето, тези неща, нали, по-внимателно. Аритмии, хидроцефалии и заболяване на щитовидната жлеза.